Община Смолян е най-голямата от 10 административни единици в Смолянска област. Общината заема територия от 854 квадратни километра. Съставните селища са 86, а жителите над 46 000 души. Град Смолян е административен център на общината. Намира се на 250 км югоизточно от София и на 100 км от Пловдив. Градът е пръснат като броеница по течението на река Черна. Има добре развита инфраструктура и същевременно е запазен самобитният му облик на планински град. Един от приоритетните отрасли за общината е развитието на туризма. Благоприятните климатични условия и природните дадености са предпоставка за това. Само на 15 км от Смолян се намира международния курорт Пампорово, един от най-големите ски центрове в България. Селата около Смолян предлагат добри възможности за селски и семеен екотуризъм. Всяко населено място има своя специфика и предлага разнообразни развлечения през всеки сезон от годината. За любителите на нетрадиционните зимни спортове в село Момчиловци е изграден единствения по рода си в България сноуборд парк. Съоръженията в местността Хайдушки поляни са единствените, които дават възможност младите любители на сноуборда да изпитат истинско удоволствие от любимия спорт. В ранна пролет може да се повеселите на традиционния кукерски празник в село Широка лъка. Той носи името Пес понеделник и датира от най-дълбока древност, когато хората със звъна на чановете са прогонвали злото и зимата и са се пречиствали в ледено-студените речни води. Само на няколко километра в село Гела ще се усетите наистина в родното място на Орфей. А участниците в специалната Орфеева школа, която се провежда тук,
ще ви докажат, че са достойни потомци на митичния родопски певец. Селцата по горното течение на река Арда ще ви предложат чудесни възможности за пешеходен и пещерен туризъм. Може да стигнете дори до изворите на една от най-големите български реки – Арда. Има рози? Да, видях. Това става долу в Кърджали, знаеш колко хубаво. В Могилица ще видите късно феодалният замък Агушеви конаци. В района се намира и една от най-красивите родопски пещери – Ухловица. Пещерният дворец наподобява дъно на море, където захласнати може да останете с часове. В Смилян ще ви предложат гозби от прочутия и не надминат по вкусови качества смилянски фасул. Празниците и фестивалите в община Смолян се редуват един след друг. Но нищо не може да се сравни с традиционните фолклорни орфееви празници, които се провеждат през 2 години. Тогава хиляди деца и младежи от цялата страна и гости от чужбина пеят и танцуват в планината на Орфей. Едва ли една ваканция ще ви стигне да видите и опитате от всичко. Затова гостоприемните домакини ще ви чакат да се върнете отново.